Здравейте, тук аз съм Shadow TV Gamer, дъга хост TV Gamer. Да, не съм снимал, но реших сега да снимам в Funcraft. Да, аз съм гладиатор. И днеска ще играем PvP. И започваме. Вземем някаква дупката. И тук при мен е Мити Пищова, имам брадвичка, Sharpness 5, готино е. И сега започвам да го бия. Значи, нямам как да доверя дали е хак, но кой да се прави. Иначе то се хак. Да, аз съм Sharpness 5, няма то ще му щупи армора, но бързо. Значи хора, ето то сега, виж колко бързо му се щупи армора. Fuck you, видяхме първата, ще я сменя. И ще... да, знам. То с майче има антик, но пак не знам. Няма. Той си го махна, защото казах, че... И хора, ето, убихме го. Първия ни кил. Да, ето Мити Пищова. Няма си фактивно къщичката. Нищо, че ми видяхте паса. Ето го, пак идва мъжестен Жанкарун, ще му чупя тиквата. Има рейс минимап. Така. Той не знае, че има репайрал, сигурно. Мале, вижда го хора как наудрал толкова далече. Това заближително ще го изпрати на хостера. И ще умреш, бе, пич. Да, тогава ще да си умря, ако не бях изял легендарката. Взехте нещата с полко, Мити Пищова. Вижте хора, хакери. И да, задължително спирам клипа, после ще го изпратя.